Здравейте на нашия втори семинар по здравно информирана грижа. Ще изчакаме около 1-2 минути, за да имат време, възможност всички да се включат. Мисля, че вече сме готови да започнем. Здравейте отново на всички. Добре дошли на нашият втори семинар. След първия много успешен семинар, днес ще разгледаме поведението като комуникация и реагирането с осъзнатост. Аз съм Сузана Латули и ще модерирам нашата 90-минутна сесия. Преди да продължим и да говорим за това какво ще обсъждаме днес, бих искала да дам думата на Мария Воксони, проектния координатор от да ни разкаже малко повече за проекта, дневния ред, програмата и правилата за сесията. Мария, ако си готова, имаш думата. Здравейте на всички. Много ви благодаря, че се включвате във втория вебинар от нашата поредица с вебинари. Преди да започна, искам само да спомена няколко общи правила. Продължителността на вебинара е 90 минути от 2 до 3,5 централно европейско време. Вебинара ще се провежда на английски язик. Осигурява се превод на български, албански и румънски. За да ползвате превода, трябва да изберете иконката за превод. Ако имате някакви въпроси, към панелистите и съдържанието, използвайте функцията въпроси и отговори. Само отговорите, които са записани в раздела въпроси и отговори, само на тях ще се отговаря. В края на вебинара е отделено време за отговорите. Ако имате някакви технически проблеми, напишете в чата. Вебинара се записва и всички материали ще бъдат споделени с вас след вебинара. Обърнете внимание, че ако желаете да получите сертификат за участие на този вебинар, моля, следвайте указанията, дадени в чата. Следващия слайд. Преди да започнем с темите и на този вебинар, нека да ви кажа няколко думи за проекта Мултидисциплинарна превенция и реакция на насилието. Насилието присъства в и около училищата. За тази цел проект Caring 2 надгражда и продължава международните проекти Revis и Caring. И общата цел на проекта е да подобри функционалността на интегрираните системи за закрила на детето чрез мултидисциплинарна превенция и реагиране на насилието в училище, включително измерението му свързани с пола, и да насърчи участие на децата, въз основа на правата им, особено на тези в уязвимо положение. Проектът се финансира от Европейския съюз. Държавите, които участват в изпълнението на проекта, са България с организацията ИСДП и Асоциация родители, Хърватия Брейв Телефон, Гърция Тердезон, Унгария Тердезон са координаторите, Косово Тердезон и Румъния Тердезон. Общата цел на проекта е да подобри функционалността на интегрираните системи за закрила на детето чрез мултидисциплинарна превенция и реагиране на насилието в училище, включително неговите измерения, свързани с пола, и да насърчи участието на децата въз основа на техните права, особено на тези в уязвимо положение. За да постигне тази цел, проектът е концептуализиран през социално-екологична призма, която поставя акцент върху различни слоеве: отделния индивид, семейството, връстници, общност, общество и начините, по който всеки слой е повлиян от и влияе на останалите. За да се справим цялостно с насилието срещу деца, се полагат съгласувани усилия на различни слоеве от социалната среда, чрез редица взаимно усилващи се методики, които да осигурят солидна основа за разпространение на добрите практики. Обърнете внимание, че става въпрос за
втори вебинар. Днес провеждаме втория семинар от поредица от три вебинари. Участници са м, а, служителите в училищата, социални работници, хора, занимаващи се с психичното здраве, други специалисти. А, Трите вебинара са организирани с цел да осигурят възможност за обмен на практика между колеги. А, Материалите, които са изготвени по проекта, включват учебна програма Caring за преподавателския състав в училищата и два допълващи инструмента към нея, участие на децата и водени от децата инициативи, тормоз, кибертормоз и отношение на страничните наблюдатели, пакет за травма информирано грижа, обучителен пакет за травма информирана грижа. В, в проекта участват детски консултативни съвети. Те са един регионален съвет и пет национални консултативни съвета, които подкрепят участието на децата в всички процеси, които засягат техните животи. Много благодаря, Мария, за представенето на проекта и за удивителната работа на Тердезом. Преди да продължим, само няколко неща за въпросите. Ние имаме намерение да проведем сесия въпроси и отговори в края, за да отговорим на вашите въпроси, за да протече тя по-гладко. Искаме да ви помолим, ако имате някакви въпроси, да ги включите в карето въпроси и отговори. То е в долния край на екрана. Въпросите в чата няма как да бъдат взети предвид, тъй като това е невъзможно по технически причини за това кратко време. Така че ще отговаряме на въпросите в карето въпроси и отговори. Q&A. Ако за това, което не успеем да отговорим, ще го подготвим в писмен вид и ще го споделим с всички. Днес първата тема се занимава с травмата в развитието и как проблемите в връзката в ранна детска възраст, проблемите във връзките в ранна детска възраст се отразяват на децата. След това ще разгледаме темата за ментализацията, което е един инструмент за травмоинформираната грижа. А, След това ще разгледаме а, соци... а, в- рамката Social Graces и как социалните конструкти оформят нашата идентичност. Сега ще помоля Видрана Вилиевай, колегата ни от Хърватия, да представи темата. Благодаря на всички, че сте тук. Аз съм Ведрана и ще а, ви представя темата травма на развитие, в развитието и ментализацията. През следващите 20 минути ще ви помоля а, да ме следвате. Ще разгледаме какво се случва под поведението на децата. Защото целта ни днес е не просто да споделим информация, а да помогне на всички нас да видим отвъд самото поведение и да започнем да разбираме емоциите, вярванията и неудовлетворените потребности, които са скрити под повърхността. Ако вие работите в училищата или с децата, вие знаете, че поведението не казва цялата история. Това е просто един сигнал, това е форма на комуникация, често когато е трудно да намерят думи. Днес ще се опитаме да научим този език, техния език заедно. И така, какво ще обхванем днес? Слайдовете показват
този слайд показва четирите основни сфери. Първо ще говорим за ранната междуличностна травма. След това ще разгледаме корегулирането, взаимното успокояване. След това ще разгледаме моделите на поведение и най-накрая всички заедно ще се занимаем с ментализацията. Наистина е важно да видим, че тези сфери не са, няма китайска стена между тях. Всичките са взаимосвързани и непрекъснато оказват влияние една върху друга. Когато детето преминава през равна междуличностна травма, тяхната нервна система много трудно може да остане регулирана. А когато е трудно да бъдеш регулиран, тогава поведението се превръща в стратегия за оцеляване и тогава ментализацията се превръща в наш инструмент, нашия ключ за декодиране на смисъла, който се крие зад поведението на оцеляване. Нека да видим един пример от реалния живот. Един учител забелязва, нали, обръща внимание на две деца. Едното дете непрекъснато прекъсва, говори високо, другото дете едва се забелязва, че е там. Никога не говори. А, на повърхността те изглеждат абсолютните противоположности, но тези две деца растат в изключително хаотични домове. А, детето, което говори много, при него единственият вариант, за да бъде забелязано, ако говори по-високо от хаос около себе си, докато другото дете е научило е научило нещо друго. Вниманието е опасно. Ако ме забележат, нещо лошо ще се случи, нещо опасно ще се случи. Така че трябва да пазя мълчание. Различно поведение, но основано на по една и съща причина. Това Тук идваме до един от най-важните принципи, които ще разгледаме днес, че поведението не е нещо случайно, то е стратегия за оцеляване. Днес това, което виждаме на повърхността, например, викане, отказ, често това показва, че нервната система просто се опитва, се старае по най-добрия начин да оцелее, да комуникира, да се съхрани. Когато детето а, а, е буйно, лесно е да се ядосаме, но когато а, погледнем през призмата на травмоинформираната грижа, започваме да задаваме различни въпроси. Ставаме любопитни. Това дете, от какво се опитва да се защити това дете чрез това поведение? Или каква е неудовлетворената потребност тук? Или от какво се страхува това дете в момента? Така че децата непрекъснато чрез поведението си ни показват доколко се чувстват в безопасност или не в безопасност. А нашата задача е да се научим как да реагираме на това с любопитство, а не само с желание да ги контролираме. И така, нека да дефинираме това. Какво представлява травмата в развитието? Травмата в развитието се наблюдава тогава, когато най-ранните взаимоотношения в живота на детето, онези, които би трябвало да генерират безопасност, а, са се характеризират с непредсказуемост, страх, критицизъм или не, прояв... не се проявява емоция. И това включва какво не се е случило. Успокоението, което никога не е което детето никога не е получило, безопасността, която липсва. Тези ранни преживявания оформят всичко за детето. Тяхното усещане за идентичност, кой съм аз, усещането за безопасност, защитен ли съм, способността им да се доверяват на възрастните и способността им да се справят с големите чувства. Какво мисли за всичко това? Нека да си представим един прост пример. Бебето плаче. Дете, което плаче, се успокоява. То плаче, защото то казва, а, аз давам сигнал, че имам нужда някой да ме успокои. Детето, което никой не успокоява,
разбира, че моите емоции са прекалено силни и то замълчава. Детето, което плаче и получава някаква негативна реакция, научава, че моите чувства са опасни, хората около мен са непредсказуемо и опасни, затова трябва да мълча. И така, защо тези ранни години са толкова важни? Ето на този слайд можете да видите една много а, явна показателна статистика. 80% от развитието на мозъка се осъществява до възрастта 3 години. Представете си в ранното детство детето, мозъка, така да се каже, се окабелява според а, средата, в която расте детето. Ако средата е предсказуема и спокойна, а, де, мозъка на детето се развива правилно. Докато ако детето расте в среда, в която е заплашвано и изпитва несигурност, то архитектурата на мозъка се разрушава, се сформира неправилно. Виждате тук на този слайд картинка на типично развиващото се дете и дете, което е било подложено на неглижиране и травма. Виждате разликата. Амигдалата, нашата система, която не сигнализира за заплаха, винаги е активирана. А, Хипокампуса, който е в основата на памета и ученето, а, трудно функционира правилно. А префронталният кортекс, където е разума, всъщност се изключва по време на стрес. И тогава логиката изчезва. Така че, когато детето е дисрегулирано или вглъбено в себе си, това не означава, че то не иска да сътрудничи. В този момент то реално не може, не е в състояние. Да си представим две деца в предучилищна възраст. Едното расте в спокоен, любящ дом и когато стане нещо неочаквано, мозъкът му може да продължи да бъде в режим на учене. Той може да потърси помощ, а другото дете, което живее в хаос, расте в хаотична среда, където има непредсказуемост, непрекъснато се крещи, неговият мозък се научава, че през цялото време трябва а, да бъде на штрек. И когато се случи нещото, веднага се включва копчето за оцеляване, учещият мозък се изключва и детето може да избяга, да замръзне или да се изключи изцяло. Тоест, а, те се, те не се държат както трябва, не защото това е техен избор, а защото техния мозък изключва. Знаем, че децата се адаптират. А, те са невероятно креативни, за да открият възможности, за да оцелеят в опасна среда. И тази среда води до такива поведения, които виждаме. Виждаме четирите F при агресия или контролирате, детето реагира като чрез борба. Аз бягство и ступор, това е проява на избягване или изключване. Замразяване като изключване или пасивно поведение и ласкателство, прилепчивост или раболепие. Това е механизма. а, Бори се, бягай, замръзни, проявява ласкателство. Това не са лошо, това не е проява на лошо поведение, това е самозащита, самосъхранение. Представете си едно момче, което започва да крещи всеки път, когато учителя го приближи прекалено много, застане прекалено близо до него. На повърхността това изглежда като неуважение. Но всъщност това момче е живяло с полагащ да грижа, който винаги го е удрял, когато е приближавал до него. И сега вече
тялото му, нервната му система реагира на близостта на възрастния единствено като на опасност. Дори и в безопасната среда на класната стая. И така, ето един много ефективен инструмент, модела на айсберга. Всъщност, виждаме, че над повърхността на водата виждаме поведението. Викане, мълчание, отказ, сълзи, но под водата, и това е най-важната част, е мозъка, вярванията, страховете, неудовлетворените нужди, спомените. Именно там живеят стратегиите за защита, защитните стратегии. Травмата е невидима. Ако ние реагираме единствено на онова, което е над водата, то абсолютно пропускаме онова, което лежи под водната повърхност. Детето отказва да влезе в класната стая, на нас то ни се вижда като някакво дете, което е непослушно, не иска да се подчини, но всъщност а, а, детето може в детето може да мисли, аз се страхувам, ще ми се смеят. А, детето, което е прекалено изпълнително, може да се окаже, че всъщност е научило, че да се харесваш на възрастните е единственият безопасен вариант за оцеляване. И така, нека сега да поговорим за най-важният ни инструмент ментализацията. Какво представлява ментализирането? То е просто това. А, да разбираш вътрешния свят на някого, да си проявяваш любопитство и да се чудиш какво евентуално те чувстват, какво може да им трябва или какво се опитват да защитят. Като в същото време запазваме собственото си уравновесеност. А именно какво аз нося в този момент. Когато ментализираме, ние правиме промяна. А, ние преминаваме от реагиране през пауза, през обмисляне и от реакция. Нека да помислим пак отново. Всички от нас знаят, че тинейджерите казват: не ме е грижа, въобще не ме интересува. При интерпретацията чрез ментализиране на това поведение, чуде се дали наистина не го е грижа, дали означава всъщност това, че толкова много ме е грижа, че това ме плаши. И за това ще се престоря, че не ме интересува дали ще бъда наранен. Тоест, това е на цялостна промяна на гледната точка. Преди да преминем към следващия слайд, бих искала да направим пауза и да помислим за момент за самите себе си. Ментализирането не е нещо, което правим само с децата или бенефициентите. Това е нещо, което трябва да практикуваме първо с самите себе си. Нека бързичко да проверим. Аз ще помоля една анкетка да се появи и така. Помислете за последната трудно взаимодействие с дете или млад човек. Ето това е въпроса. Няма верен или грешен отговор. Става въпрос само да видим кои са нашите собствени модели. Виждате, отбележете варианта, който най-добре отразява вашия опит. Ето няколко секунди. Ще отделим за това и ще разгледаме резултатите заедно. Помислете за последната ви трудно взаимодействие с дете. Какво направихте първо? Реагирах автоматично, повиших глас, направих пауза и поех дъх. Опитах се да разбера защо, какво се крие за това поведение и последния вариант не съм сигурен. Значи реагирах автоматично, повиших глас или го наказах.
Втори вариант е направих пауза и поех. Третия вариант е опитах се да разбера какво стои зад поведението му и последния не съм сигурен. И сега да видим резултатите. Благодаря. Благодаря за вашата откровеност, честност. Някои от нас са били обучени да реагират моментално, да реагират автоматично с старание да фиксират, да поправят ситуацията. Именно за това ментализирането е умение, а не рефлекс. А, тази анкета е всъщност едно огледало, което ни показва защо ментализацията е толкова важна и защо е трудно да я правиме на моменти. Нека сега да видим какво се случва в мозъка, когато можем да ментализираме и защо това тотално променя тона на взаимодействието. Благодаря. И така, когато ние сме уравновесени и сме в състояние да ментализираме, това означава, че целият ни мозък е онлайн. Какво означава? Че той е включен. Това означава, префронталният ни кортекс е включен. Можем да мислим ясно, любопитството ни е включено, проучваме ситуацията, а не просто реагираме, активно слушаме, опитваме се да разберем чуваме какво се крие зад поведението. Регулирането ни също е включено. Реагираме с яснота, емпатия и ясни граници. Връзката ни е също включена. Ние присъстваме, ангажирани сме. Така че ментализацията ни помага да сме уравновесени дори тогава, когато детето не е. Тя ни дава възможност да поддържаме, да уважаваме границите, но проявявайки емпатия, а не фрустрация. Представете си един училищен психолог, който като се види с ученика, проявява трепери от тревога. А, и вместо да каже, успокой се, всичко е окей, няма нужда да се страхуваш, психолозът може просто да седне тихо и да каже на детето, не си сам, аз съм с теб. Аз съм тук с теб. А, ментализацията е лесна, когато всички са спокойни, но тя става трудна, когато сме дисрегулирани. Тя е най-трудна именно тогава, когато ни е нужна най-много, когато сме стресирани, когато чувстваме, че някой ни съди или когато приемаме поведението на детето лично. Така че, ако загубиме когато загубиме собственото си способност да ментализираме, започваме да правим предположение. И така, накрая бих искала отново да ви помоля да направите пауза на момент и просто да помислите за себе си насаме, да отговорите на този въпрос. Какво ще се промени в моята работа, ако винаги първо правя пауза, за да ментализирам? Представете си какво ще се промени. Някой ще се каже, ами аз най-накрая ще разбера какви са реалните потребности или ще се почувствам много по-равновесен. М, Няма да ескалират, а, няма да ескалирам толкова лесно. Просто за себе си отговорете на този въпрос. Тъй като приключва времето, искам да оставя едно послание. Травмата в развитието оформя как децата виждат света. То ги учи, че света е място, в което те трябва да оцелеят. Но чрез съвместно регулиране и ментализацията можем да им помогнем да преживеят нещо ново. Можем да им помогнем да усетят свят, в който няма нужда просто само да оцеляват, а могат да започнат най-сетне да се чувстват в безопасност, да усетят, че ги виждат и че ги чуват и че реално ги разбират. Благодаря ви.
за вашето внимание. Много ви благодаря, Видряна, за това толкова а, м, толкова пълноценен преглед, особено за това, че напомни, че поведението е адаптация, а не неподчинение. И благодаря ви ти също така за представянето на ментализацията. Това е любимият ми инструмент. Той ни кани да си сложим очилата за подводно плуване и да се гмурнем, за да разгледаме какво се крие под повърхността на айсберга. Следващата тема е емоционалното регулиране и кръга на влияние и контрол. Тринга Висока ще представи тази тема. А, Както вече казахме, не можем да помагаме на някого, ако самите ние не сме, изпитваме страдание и сме дисрегулирани. Регулацията създава яснота, изгражда доверие. Днес ще научим практически инструменти за постигане на за уравновесяване. Така че, Тринга, имаш думата. Много благодаря, Сузана. Здравейте на всички. Аз съм Тинга Висока. Аз съм училищен психолог. Работя в основни училища в Прищина. Много се радвам, че мога да бъда част от този семинар. Днес ще говоря за емоционалното регулиране и за кръга на влиянието. И така, първо регулирайте, после реагирайте. Когато говорим за травмата, много важно да познаваме собствените си емоции, да знаем какво чувстваме, какво мислим? Хората, които преживяват травматични събития в живота си, по-трудно успяват да контролират собствените си емоции, по-трудно осъзнават какво мислят и затова е много важно човек да е много добре да си дава сметка какви емоции изпитва в момента и едва тогава да реагира на другите. Така че винаги, когато преживявате или имате някакъв ден, се опитайте да регулирате собствените си емоции първо, за да можете след това да помогнете на другите. Както вече спомена Сузана, не можете да подкрепите човек, който изпитва страдание, ако самите вие не сте равновесени в момента. Тъй като когато вие се чувствате зле, когато сте тревожни, преживявате нещо неприятно в живота си, не можете да реагирате а, м, рационално на ситуацията. Така че опитайте се да управлявате собствените си емоции и има методи, които можете да използвате, когато изпитвате страдание. Например, да броите от 1 до 10, да дишате дълбоко, да назовавате, да обръщате внимание на емоциите си, да ги назовавате и по този начин ще преодолеете страданието, което изпитвате или стреса, в който се намираме. Травмата активира а, реакциите на оцеляване както в другите, така и в нас. Хората, които преживяват травматични събития, обикновено реагират с реакция на оцеляване. Това обикновено а, за тях е обичайно заради травмата, която преживяват. За да подкрепяме другите, които изпитват страдание, трябва самите ние да сме преодолели собственото си страдание. Емоционалната регулация носи яснота, спокойствие и свързаност. Ако вие сте в състояние да управлявате собствените си емоции, тогава ще се чувствате спокойни, ще се чувствате ще чувствате връзката с самия себе си. Така че регулирането е в основата на всеки травмо информиран отговор. Ако вие сте в състояние да управлявате собствените си емоциите и да осъществявате емоционално регулиране, тогава това ще можете да помогнете и на другите. Ето няколко дефиниции какво представлява емоционалното регулиране. Първо,
това означава да разпознаем чувствата си. Много хора, които са преживели травма, например, преживели са някакви неблагоприятни преживявания и загуба на близък, емоционално насилие, тормоз. А в този случай хората не разпознават какво усещат. Затова е много ни важно да обръщаме внимание на емоциите. Не трябва да се опитваме да ги съдим емоции, да съдим хората заради емоциите, а само да ги разпознаем. Емоционалната регулиране означава човек да стане свързан с себе си. Винаги се опитвайте да не губите връзката с себе си. Винаги се опитвайте да си давате сметка за какво мислите, какво изпитвате, какво физически изпитвате в тялото си и да мислите ясно и да реагирате ясно към другите. Емоционалната регулиране означава също как да избираме как да отговорим, а не само да реагираме. Много хора, които са преминали през негативни преживявания в живота си, понякога реагират негативно към другите. И за това е важно да знаем как да управляваме собствените си емоции, как да изразяваме емоциите, по начин, който няма да нарани другите, да не им казваме нищо лошо, а да се опитваме да управляваме собствените си емоции и да проявяваме позитивност и да реагираме позитивно. Емоционалната регулация също подкрепя резилиенса, спокойствието и добрите взаимоотношенията. Емоционалното регулиране не е нещо, което може да бъде научено бързо и за кратко време. А, това означава да се научиш да се успокояваш и да изграждаш здравословни взаимоотношения. Следващия слайд. Емоционалното регулиране е важно, защото това не означава да сме спокойни непрекъснато. Да можем да регулираме емоциите си не означава, че трябва непрекъснато да бъдем щастливи и спокойни. Това просто означава, че трябва да можете да забелязвате, да обръщате внимание на собствените си чувства и да сте наясно какво преживявате. Емоционалното регулиране е важно, защото то връща, центрира нещата, фокусира нещата. Когато сме в състояние на емоционална регулация, това ни помага да се чувстваме спокойни и създава балансиране емоционално състояние. Нашето Когато хората забелязват, че се справяме с собствените си емоции добре и не реагираме зле към другите, това създава усещане за безопасност на другите хора, когато са около нас. Те ни се доверяват, защото това ни помага да създадем по-добри взаимоотношения. И така. Емоционалната регулация е много важна, защото тя води до доверие, доверието води до свързване, връзка, а това пък от своя страна води до по-добри резултати за всички. Регулирането изгражда доверие. Когато ние можем да го постигнем, тогава това ще спечели за нас доверието на другите хора. И когато хората ни се доверяват, те ще се чувстват и в безопасност около нас. А, Доверието укрепва взаимоотношенията. Хората са отворени, комуникират по-добре, свързват се по-добре. Когато има доверие в взаимоотношенията ни, това ще помогне да комуникирате по-добре и повече помежду си, да имате по-добри и по-здравословни взаимоотношения. По-добрите взаимоотношения пък водят до по-добри резултати. Ако имаме добри взаимоотношения с конкретен човек, ще има по-малко конфликти, комуникацията ще е по-ясно, пространствата ще са по-безопасни и екипите ще са по-добри. Много важно е да знаем, че когато имаме добри взаимоотношения, всичко друго ще бъде чудесно. Например, виждаме, че
А, При такива взаимоотношения ще има по-малко конфликти, при комуникацията с другите ще бъде много по-добра. И също така ще сме в състояние да създаваме добри екипи, добре работещи екипи, особено на работното място. И така, в тази част имаме някои инструменти за успокоение. Това са няколко техники, които обикновено използваме за емоционалното регулиране. Първото е да броим от 5 до 1 в обратен ред. Обикновено човек брои от 1 до 10, но когато се чувстваш притеснен, ядосан, изпитваш страдание, не се чувстваш добре, опитайте се да броите от 5 до 1 в обратна посока. Това ще ви успокои, ще успокои мозъка ви, ще видите, че ще се почувствате по-добре. Второ, а, много важно е да контролирате дишането си. Хората, които преминават през травматични преживявания, а, често за тях е много. Те често имат паник атаки и тогава им е много трудно да контролират дишането си. Винаги, когато чувствате такава тревога, постарайте се да контролирате дишането си, да поемете дълбоко дъх и да издишате. Направете го няколко пъти. Това ще ви успокои и ще ви даде сигнал, че тялото ви се чувства по-добре. Също така много важно движението в такива ситуации. Например, хората, които изпитват паника атаки или тревожност, или преживяват нещо травматично, опитвайте се, да трябва да се опитват да се движат, дори да се раздвижат раменете, ръцете, краката. Излезте на разходка в фитнеса. Това ще ви помогне да се успокоите и ще ви помогне да преодолеете тревожността или страданието, което изпитвате. Последното е назовавайте емоциите. Това е един конкретен метод, който пробвам с децата в моето училище. Като училищен психолог, аз работя с деца, които са преживели травматични преживявания в живота си. И винаги, когато говоря с тях, им казвам, а, назови ми от 3 до 5 емоции, които си изпитал в тази конкретна ситуация. Така че винаги, когато изпитвате тревожност, постарайте се да назовете емоциите, през които преминавате, конкретните емоции, през които преминавате и това помага. И така, нека сега да направим едно кратко упражнение. Не знам дали имаме достатъчно време, но ще опитам, ще обясня съвсем накратко упражнението. Ако сте в безопасно място, поставете краката си на земята, започнете да вдишате и издишате и да обръщате внимание, да забелязвате какви чувства изпитвате, усещания имате в тялото си. Може да го пробвате в къщи, на работа. Като направите това, ще освободите цялото напрежение, което изпитвате в тялото си. Това е много ефективен инструмент за отпускане на напрежението. И така, следващия слайд. Сега ще разгледаме кръга на влиянието и контрола. Много е важно, когато говорим за травмата, да знаете какво можете да контролирате, върху какво можете да повлияете и какво не можете да контролирате. А, Има неща, които са наш контрол, такива, на които можем да повлияваме и такива, които не можем да контролираме. Много е важно да знаем кои са те, да ги разграничаваме, за да знаем как да реагираме в различните ситуации. Следващото внимание. Тук е какво можете да контролирате. Можете да контролирате вашето дишане, енергия, реакция и ценностите. Както вече казах, когато се трев- като чувствате тревожност, не можете да дишате добре, не може да контролирате дишането си, но като направите упражненията, които ви казах, ще възвърнете контрола над дъха си.
Старайте се винаги да показвате положителна енергия. Добре да реагирате към другите. Когато можете да контролирате начина, по който вие реагирате към другите, тогава ще имате много по-балансирано емоционално състояние. Всеки от нас знае собствените си ценности и се, те му дават информация. По този начин той знае как да реагира на различните ситуации. Например, върху какво можете да повлияете, как се представяте, как слушате, как поставяте граници. И в този случай е много важно да се научите да казвате не, да поставяте себе си на първо място и не винаги да бъдете на разположение на другите. Трябва да слагате себе си на първо място и да сте наясно какви са вашите лични емоции и чувства. Има неща, които не можете да контролирате. Например, системи, политики, поведението на другите хора. Това са неща, върху които нямате контрол. Но много хора обикновено се притесняват за поведението на другите хора и затова е много важно в тук да си помислите, аз не мога да контролирам поведението на другите или мнението на другите за мен. Затова се опитайте по този начин да си кажете тези неща и да не мислите за тези други хора. Когато се фокусираме върху това как се чувстваме, се фокусираме върху положителните неща и добрите неща, това винаги ще ни помага. А, в противен случай, ако се фокусираме върху негативните ситуации или как нещата се провалят, не стават, тогава ще продължиме да се сблъскваме с неуспехи все повече и повече. Опитвайте се да бъдете позитивни в всички ситуации, в които се озовавате. Следващия слайд. Тук какво означава да познаваш травмата? Това не означава, а, че можеш да решиш проблемите на всички. Както вече казах, трябва да поставиш себе си на първо място и трябва да се научиш да казваш не. Това също така не означава, че трябва да носиш отговорност за неуспехите на цялата система или че винаги трябва да си на разположение или сдържан. Опитвайте се да отхвърлите тези тежести от собствените си рамене. Не смятай, че винаги трябва да сте на разположение за другите. Трябва да съм на разположение за самия себе си. Това е най-важното. Да се съобразяваш действията и с преживяната травма означава да реагираш с емпатия и спазване на границите, да, да се опиташ да разбереш какво иска да каже другия човек, да разбереш чувствата му, да се опитате да поставите граници. Това означава също да демонстрирате регулиране и спокойствие. Спокойствието е изключително важно и демонстрирането на регулиране е също важно за вашето психично здраве. А, Важно е да не губите връзка с собствените си ценнове. Аз казвам, трябва да познавате себе си и собствените си ценности. Всеки знае кои са най-добрите му части, кои са положителните му страни и слабостите ми, така че опитвайте се да сте наясно с себе си винаги. Стигнахме почти до края. Бих искал да ви помоля да кажете едно нещо, което ще промените тази седмица, за да защитите енергията си. Например, излязох на разходка, говорих с най-добрия си приятел, научих се да казвам не. А, Отново въпросът е за какво ще посветите най-голяма част от вашата енергия. Благодаря ви много. Това беше моята част. Надявам се, че бях ясна. Много благодаря, Трина. Много благодаря, че ни напомни, че най-добрата интервенция е нашето присъствие, а това не е толкова лесно, колкото звучи. Човек да запази своето спокойствие и уравновесеност, трябва да е наясно със собствените си емоции и какво влияние оказва върху децата.
И за да помогнем на другите да се регулират, преди всичко, преди това трябва да сме регулирали себе си. Дисрегулацията също е заразна, така че е опасна. Другата част за цикъла на влиянието и контрола е изключително важно, особено за нас, които работим на първа линия, защото ние понякога насочваме енергията си към неща, които не можем да поправим. Но е много, така че е много добре да ни напомни къде трябва да насочим енергията си. Ако я насочим към себе си, към нашето емоционално състояние, тогава по-добре ще можем да подкрепим другите. Много благодаря. Преди да продължим към следващата тема на вебинаря, бих искала да ви припомня за раздела за въпросите и отговорите в долната част на вашите екрани. Запишете там всички въпроси, свързани с съдържанието на презентациите и ще се постараем да ви отговорим. Следващата тема разглежда нещо изключително важно. Травмата не се случва в изолация, изолирано, тя се случва в конкретен контекст. Контекста оформя как оформят поведението, оформя също така начина по който реагираме. Именно заради това трябва да сме наясно с идентичността. И в следващата секция ще ни кажат всичко за а, така наречените social graces. Тук съм, да, помислех, че имаме някакви технически проблеми, но ето те и теб. И така, идентичност и предубеждения. Как виждаме и реагираме? Здравейте на всички и много ви благодаря, че сте тук. Днес бих искала да говоря за нещо много важно в травмоинформираната работа. Когато подкрепяме другите, а, тогава нашата идентичност и нашия опит е неразделна част от нас. За да бъдем информирани за тяхната травма, трябва да познаваме и тяхната идентичност. Сега ще ви преведа стъпка по стъпка по тази работа. Нека първо да започнем с голямата картина. Започваме с идеята, че травмата винаги се случва в някакъв конкретен контекст. Драмата се случва в някакъв конкретен контекст. Тя не се случва самостоятелно, тя се оформя от контекста, в който е човека, от пола, от семейството му, от социалните очаквания, от дискриминацията, от подкрепата, което съответният човек е получил или не е получил. А, физ, Физическата безопасност, като например, има физическа безопасност, като например пространства, тон, рутини и емоционална безопасност, да усещаш уважение и да ти обръщат внимание. И двете са важни. И тази връзка е много пряко свързана с идентичността. Травмата и идентичността. Травма и идентичност. Защо това е важно? А, идентичността не е само персонална. Тя се оформя от обществото. Обществото ни учи какво е уважение, любезност, внимание, опасност, кой имаме доверие, кой е игнориран. И така виждаме хората, създаваме мнение за хората още преди да са отворили устата си. Именно за това идентичността, на идентичността се отразяват нашите предположения. А, идентичността формира нашите допускания за съответния човек. А, тези допускания се основават на нашето възпитание, култура, религия, образование и така нататък. Предубеждението към някого не означава, че ние сме лоши хора. Това означава просто, че нашия мозък е взел някакво много бързо решение. При здравно информираната работа ние се задаваме въпроса.
Какви предположения правя сега? Какви допускания? Как това би могло да гледа от гледна точка на техния свят? Това ни помага да останем любопитни и отворени към съответния човек. За да разберем по-добре идентичността, използваме така наречените социални грации или социални умения. Рамката на социалните умения. Следващия слайд. Чакваме следващия слайд, само да се намеся. Ето го, целият слайд вече се появи. Социалните умения ни помагат да проучим различните страни идентичността, различните аспекти на идентичността, раса, религия, възраст, способности, външен вид, акцент, сексуалност и други. Някои акценти лесно се виждат. Някои аспекти се виждат много лесно, а други са невидими. Някаква част от идентичността на човек понякога много бурно се проявява в определена ситуация, а други. Този модел няма нищо общо с вина или с обвиняване. Той ни помага да разберем, да видим цялата картина. Как да го използваме в ежедневната си практика? Да познаваш характера на травмата, на практика да познаваш характера на травмата означава да знаеш по какъв начин идентичността оформя безопасността. Малки неща помагат. Например, да използваме правилните имена на хората, да даваме избор, да избягваме предубеждения, да избягваме допусканията, да уважаваме културата. А, а, Един праст пример. Един тинейджър избягва контакта с очи. В едни култури това е признак на уважение. При травмата това може да е самозащита. При предубежденията, хората, които са предубедени, могат да видят това поведение като липса на уважение. Едно и също поведение може да има различен смисъл, защото идентичността и контекста променят всичко. Нека сега да помислим малко, да помислим, да направим малко пауза, за да се успокоим. Това е една техника за успокоение. Сега искам да ви помоля да стъпите здраво на земята. Може да затворите очи, може да не ги затваряте. И да скръстите ръце върху гърдите си и да започнете лекичко да потупвате ляво, дясно, ляво, дясно. Дишайте бавно, издишайте. Продължете да потупвате гърдите си. Тази техника помага, а, когато се чувстваме неразбрани или че някой ни съди. а, той, той възвръща чувствителността на тялото ни, сензитивността на тялото ни. Това е един ресурс, който е много полезен. Това е една книга, която се разказва за три деца, Лили Бен и Йомит. Тя ни помага тя ни напомня, че поведението е комуникация и че всяко дете изразява емоциите чрез културата си, личността си, опита си. Когато променим начина по който гледаме на едно дете, детето ще промени чувствата си. А, а сега искам да ви помоля да помислите последния въпрос.
коя част от вашата идентичност оформя начина, по който реагирате на другите? А, И когато правите най-големи предположения, а, идентичността, осъзнаването на идентичността ни помага да създадем по-голяма безопасност. Емпатията намалява осъдителното отношение. Благодаря ти, Арта, особено за това, че ни напомни, че едно и също поведение в зависимост от контекста може да означава нещо съвсем различно. И нашите собствени допускания, предубеждения, предразсъдъци оформят как начина, по който интерпретираме поведението, което наблюдаваме. Изключително важно беше всичко това, което ти ни представи. И така, приключихме с презентациите от нашите презентатори. Чудесни презентации. Сега даваме думата за въпроси и отговори. Моля ви, а, използвате възможността за въпроси, която е долу ниско на екраните ви. Ние ще се постараем да отговорим на колкото се може повече въпроси. А, Задавате въпроси, свързани с вашата ежедневна практика и ще се постараем да ви отговорим по най-добри възможен начин. В началото аз лично ще задам един въпрос. Каква една, коя, каква е една малката промяна, която може незабавно да промени начина, по който реагираме на поведението на детето? Една малка промяна в нашето осъзнаване на самите нас и на инструментите, която малка, дребна промяна, която може да промени начина, по който реагираме на децата. Това е отворен въпрос за всички панелисти, така че, колеги, мога ли да продължа? Когато видим детето, първото нещо, което забелязваме е поведението. И при грамо информираната грижа, ние не правим допускания, че видимото поведение. Ние знаем, че част от поведението е видима, а друга част е невидима. И ние трябва да проявим любопитство към тази невидима част. Това е много важно. Да видим какво се крие зад поведението, а не само това, което се вижда отвън. Някой друг? Нещо, което можем да променим в начина си на работа, което да... Искам само да кажа, просто давайте сметка за това, което е отдолу, под повърхността и ментализирайте. Давайте си сметка за чувствата, неудовлетворените потребности, които са под водата, под повърхността на водата. Благодаря. Може ли и аз да добавя нещо? Бих искала да кажа едно нещо, което обикновено на мен ми помага да преодолея подобни ситуации. Е да си говоря, да се преодолея, да се справя с някакъв труден момент, е да говоря с себе си. Винаги се опитвам да съм наясно с собствените си емоции, какво изпитвам. Опитвам се да обръщам внимание на собствените си чувства и това ми помага да преодолея лошите неща, които ми се случват. Благодаря. И така, имаме един въпрос в чата. И така, има няколко въпроса. а, човек говори, присъствал, един участник казва, че е социален работник, медицински социален работник, който работи с жертви на насилие. Това е много предизвикателна ситуация. Когато детето съобщи, въпросът е какво да се прави, когато детето съобщи за сексуално
за насилието. Ние самите трябва да бъдем спокойни. Регулирането ни поведение ще помогне на детето да се почувства в безопасност. Трябва да му покажем, че му вярваме. Трябва да му кажем благодаря ти, че ми каза. А, трябва да го поздравим и да си дадем сметка за смелостта, което е проявило детето. Много си смел, че ми каза това. Браво на теб. Не искаме да го натискаме за подробности, нека детето да говори със собствени думи. Не бива да му вкарваме отговори в устата, трябва само да го слушаме и да го убеждаваме, да го уверяваме, че той е в безопасност, но без да правиме обещания, които не можем да спазим. Всяка организация има протоколи за вътрешна безопасност, вътрешна защита, закрила, които трябва да спазват, така че отговорът е какво ние в момента можем да направим, но процедурите, които трябва да се спазват, са приети в вашите организации, в съответните правила за вътрешна закрила. И така, Сузана, виждам един въпрос. Как най-добре можем да помогнем на едно дете да регулира собствените си емоции, когато жертва на онлайн тормоз? Първо, както винаги, помогнете им да се почувстват в безопасност, да запазете спокойствие, валидирайте чувствата им, след което регулирайте тялото, спокойно дишане, успокоение или някаква кратка пауза след това, за да дайте някакво емоционално пространство. Оставете го да говори, т.е. дайте му възможност да говори за това, което се е случило, без да бързаме за някакви решения. Ментализирайте и когато детето се успокои, опитвайте да потърсите решението на проблема заедно. А, да се подаде сигнал за насилника, да се потърси заедно с него човек, на когото има доверие, но както винаги е най-важно, уверете го, че не е сам и че това не е негова вина и че вината не е негова за тази ситуация. Един колега е задал въпрос на албански. Ако детската травма, как се третира в зряла възраст? А, детската травма може да ни се отрази, когато вече сме пораснали в начина по който реагираме, формираме собствените отношения и как реагираме на стреса. И препоръчителното положителната реакция е да се открие първо причината, откъде идва. За разговорите с терапевти изключително много помагат да се научите как да успокоявате тялото си е изключително важно, защото травмата се усеща в тялото, затова е много полезно да се правят физически упражнения. Създаване на безопасни и подкрепещи взаимоотношения и да се грижи човек за себе си и да поставя граници около себе си. Има един въпрос, на който мога да отговоря. Възможно ли е да има скрита травма, която няма никакви външни проявления? Разбира се, такива травми а, могат да съществуват, когато нищо не се вижда на външно на пръв поглед. Човек може да е изключително спокоен, но в това време нервната му система да е изключително повлияна от травмата. Човек може да не се проявява, докато не се появи фактор, който да я отключи. Съгласна съм с този отговор. По времето на работата ми като училищен психолог, аз съм забелязала, че има много деца, които много добре се справят с скриването на травмата. Наистина има хора, които могат да скрият травмата, която преживяват, но изключително важно е в семейството и учителите в училище
да обръщат внимание на хората около себе си и да ги питат какво се случва или защо. Да ги питат за конкретни ситуации, защото има вероятност те да крият нещо. Съгласна съм, че има хора, които много добре крият травмата, която преживяват или са преживели. И трябва да се стараем да говорим с тях и да говорим повече с тях, за да разбереме какво реално се случва и какво крият. Има един въпрос, подобен въпрос, а, за третирането на травмата в зряла възраст, но тя е свързана с домашно насилие. Аз съм социален работник, който работи с жертви на домашно насилие. Възможно ли е детската травма да се третира, да се а, работи по детската травма в възрастна, в зряла възраст? Всеки един от четирима души, изследванията показват, че всеки четвърти човек е имал някакво травматично преживяване в детството си. Ние много важно, ние се оформяме от начина по който се научаваме на безопасност и регулация в детството си. И това предполага начина по който ще реагираме и функционираме като възрастни. Как ще формираме взаимоотношенията. Травмата може да бъде преодоляна и изцелена дори на по-късен етап в живота. Но това е малко по-трудно, защото всъщност отнема време да се разбере, че всъщност в зряла възраст някакво поведение или някакъв проблем се дължи на преживяна в детството травма. А, Механизмите за справяне ще ни а, осигурят безопасност. Но в детството си може да сме развили такива механизми за оцеляване, които отстрани да изглеждат като положително поведение, но когато достигнем зряла възраст, да можем да си дадем сметка, че всъщност тези а, а, м, механизми за справяне се дължат на факта, че сме преживяли травма в детството си. А, Важно е да научаваме нови начини за регулиране за саморегулиране като възрастни. Как травмираният човек може сам да се справи с регулирането на емоциите си без помощта на специалисти, без професионална интервенция? Всеки човек има силни страни и собствен капацитет за възстановяване, но истинското пълно възстановяване се е резултат на взаимоотношенията с другите хора, на безопасните и добрите взаимоотношения с другите хора. Много хора се опитват да сътрудничат или да взаимодействат с изкуствения интелект, когато става въпрос за психичното здраве. Търсят спасение в общуването с изкуствения интелект. Аз мога да кажа, че изкуственият интелект може да предостави информация, но не и терапия. Но човешката подкрепа и контакта с други хора е това, което е от решаващо значение. Много благодаря ви, Ердана. Но изключително важен отговор. Искам само да ви върна обратно на това, което казахме, че травма има и в взаимоотношенията, може да има и в взаимоотношенията, но ако имаш подкрепещи взаимоотношения, тогава много малко вероятно е другите преживявания да се превърнат в истински травматични. Травматично е липсата на безопасност в рамките на взаимоотношенията. Така че, ако травмата се е случила в рамките на взаимоотношенията, то и изцелението се случва в взаимоотношенията. Дали с подкрепещ възрастен, дали с други деца и така нататък. Ако детето няма
добри, безопасни взаимоотношения с учител или психолог, то не може да преодолее травмата, но добрите и безопасните взаимоотношения с учител, с ученици, доверени възрастни са тези, които помагат на детето да преодолее травмата и да се възстанови. И още един въпрос. Детската травма дали може да бъде изцяло изцелена или винаги остава някакви признаци и дали оставя някакви следи в човека? Какво имате предвид под пълно изцеление? Да не съществува? Не мисля. Да изчезне напълно? Не. Но възстановяването изцелението действително настъпва. Това, което знаем от науката е, че мозъкът е изключително пластичен и той може да се промени и адаптира, особено в ранното детство. Така че детската травма може да се преодолее чрез безопасност, стабилност в заобикалящата среда, подкрепещи взаимоотношения. Понякога някакви следи могат да останат като чувствителност към стрес или някакви, не, някакви нарушени модели на привързаност, но силата на изцелението идва от нервната система на детето. Благодаря. Други въпроси? Има един конкретен въпрос за емоционалните. Извинявай, Сузана. Искам само да кажа, че емоционалните тикове също са начин детето да се справи с стреса и можем да им помогнем, като много внимателно ги подкрепяме с внимателна и нежна регулация, като например поддържаме предвидимостта на рутините, намаляваме напрежението, предлагаме някакви успокояващи дейности, като например дишане и реагиране с емпатия. Отново вместо коригиране или някакви наказания. Защото ако тиковете се запазят, е важно да се работи с детски психолог, за да се разбере от какво точно има нужда детето. Има въпрос свързан с повтарящото се повтарящата се насилие, ефектите на военните зони, живота във военна зона и така нататък. На всичко това го наричаме вторична травма. Така че това не е нещо, което лично да си изпитал, но излагането на такива може да доведе на такива преживявания може да доведе до травматичен опит. Това, което е важно, е да питаме тинейджерите какво са видели, как са се почувствали, да нормализираме тяхната реакция. Нормално е да се почувстваш притеснен или изнервен от това, което виждат. Ограниченото излагане е много важно. Поставяне на граници, поставяне на граници на екранното време е изключително важно и да им напомняме, че те в момента са в безопасност. Това е много важно. Целта не е да избегнат реалността. Става въпрос за това, което наблюдават онлайн, с цялата травма, която виждат онлайн в военни зони и на други такива места. Трябва да им напомним, че те самите са в безопасност, но трябва да се питаме. Ако аз мога да прекъсна. Виждам един въпрос. PTSD, посттравматичното разстройство, дали е свързано с края на война или някаква криза? Ако мога да отговоря на този въпрос, да. Като психолог, ние знаем, че посттравматичното разстройство
е свързано с война или някаква друга криза, през която е преминал човек. Например, военните в Косово са тези, които са преминали през такава разстройства. Аз, например, те когато чуят някакви звуци или изстрели, моментално си автоматично припомнят сцени от войната. И тъй като това е свързано и с други кризи, като например изнасилване, сексуално насилие, дори тормоз. Това е моят отговор. Мисля, че вече приключваме. Може би имаме време за още един въпрос, а след това трябва да направим анкета и след това да закрием вебинара. Можем ли да разпознаеме детска травма, военна травма във възрастните? Има много примери. Най-типичният пример от човек, който е преживял война, е силна реакция на силни звуци или новини, свързани с войната, кошмари през нощта, избягване на нещата, които напомнят за миналото, затваряне в себе си. Адълт, например, един възрастен, който има такъв проблем, може да изпадне в паника по време на фойерверки. Нищо, че сега живее в мир. Друго важно нещо е да не забравяме, че травмата може да бъде отключена от съвсем дребни, малки неща, мирис, ситуация, някаква визия, гледка, която може да ни напомни. И тази реакция а, се дължи на онова, което е съхранено в нашата памет, но добрата новина е, че това всичко може да бъде преодоляно. И така, да видя дали е останал някой въпрос, на който не сме отговорили. Мисля, че има един. Какви са стъпките, които децата използват, за да нормализират травматичните си чувства? Аз мисля, че някои стъпки, които децата могат да предприемат, за да нормализират чувствата си, е да говорят с родителите си, да говорят с психолог. Това може да им помогне да нормализират травматичните си чувства, но особено говоренето с родителите или споделянето на чувствата, които имат с родителите им. Това е много важно и много помага на децата да се почувстват по-добре. Просто като споделят чувствата си, като споделят това, което изпитват с родителите си. Бих искала да добавя само, че нормализирането на травматичните чувства е да се избягва обвиняването, да се каже на децата, не се притеснявай, нормално е да си притеснен, нормално е да си гневен, това не е твоя вина. Най-лошата реакция би била обвиняващата, да бъдат обвинявани за чувствата, които изпитват, когато казваме на децата да не плачат, да не викат, да не бъдат притеснени, когато имат всички основания да бъдат притеснени. Това добавя вина и срам в тях, а това е изключително контрапродуктивно. Благодаря ви. Мисля, че вече можем да благодарим за днешния ден. Ако са останали още въпроси, на които не е отговорено, ще направим, ще отговорим писменно и ще ви изпратим отговорите. Преди да приключим, бих искала да направим две неща. Първо, презентаторите, лекторите да кажат по едно изречение, което
участниците да вземат със себе си за ведрана. Аз а, винаги повтарям едно и също нещо. Трябва винаги да се стараем да видим какво се крие зад поведението. Това е много важно за мен. Винаги мисля за това. Аз работя в училище, често наблюдавам агресивно поведение и ние има механизми как да се справим с това, но не много, не много от нас се търсят причините, търсят онова, което се крие зад поведението. И това е нещо, което задължително трябва да обръщаме все повече внимание в нашите институции и на другите специалисти. Ринга. Сузана, отново бих искала да благодаря за възможността. Беше чест да бъда част от този вебинар и накрая бих искала да кажа отново. Обръщайте внимание на чувствата си, тъй като моята тема беше посветена на емоционалното регулиране. Обръщайте внимание на това как се чувствате, грижете се за себе си и поставяйте себе си на първо място, защото вие сте най-важен. Защото всичко, през което преминавате, ще премине. Мислете позитивно, говорете с себе си. Правете нещата, които обичате и ще видите, че нещата ще се оправят. Всичко преминава, всичко лошо ще премине, когато мислиш позитивно. Така че много благодаря. Емпатията е гласа, който е необходимо на всички нас. Бъдете емпатични, проявявайте емпатия и любопитство. Бих искала да добавя една последна мисъл. За всичко, което говорихме днес, за винаги искам да подчертая, независимо от това, което говорихме днес, не винаги е възможно да бъдеш любопитен, да проявяваш емпатия, но да си даваме сметка, кога не го правим и да се постараем да се поставим в центъра и да се постараем да проявим всичките тези неща. а, за това е необходимо време, трябва да учим, трябва да имаме да и за това именно трябва първо да поработим за себе си. Работата с деца, преживели травматични събития, може да има вторичен ефект, вторичен травматичен ефект върху нас. Така че имайте предвид всичко това. А сега много ви моля да попълните тази анкета. Обратната ви връзка е изключително важна. Първият въпрос е вебинара. Отговори на моите очаквания. А, Вебинар отговори на моите очаквания. Първият отговор е напълно съм съгласен. Неутрален отговор. Не съм съгласен. Категорично не съгласен. Вторият въпрос, второто твърдение, вебинара отговори на моите а, потребности от подкрепа. И отново скалата е силно, категорично съгласен, неутрален отговор, несъгласен, категорично несъгласен. А, Имаме още един вебинар през януари ще проведем, а сега всичко най-хубаво и а, м, хубав ден. Пожелавам ви хубав ден до края на днешния ден.